И така, здравейте и добре дошли хора в един нов епизод на Brawl Stars. Ако се чуете защо съм толкова нисък левел, защо съм такъв и защо имам малко герои и сигурно ще ми кажа, че съм запасен да видео и що съм на малко купи. Такова. Кога беше? Багнали преди имах Brawl Stars, нали? Имах акаунт с 14 000 купи. Имах колко? 39 героя. А сега, брат, нещо ми багна и не мога да си го върна. Опитах по всички начини да си го върна, но не мога. Скоро спечелих този новия герой. И да, може да оставите един лайк, да се абонирате за този канал, защото отдавна не съм качвал наистина. И пишете в коментарите, ако искате да правя ли на страшни игри, искате ли, не искате ли. И да, искате ли страшни игри, не искате ли, ще играя, ще правя. И да. И нека да започваме с епизода. Имаме най-наумните герои. Този герой ми се падна от Big Box. Знам, че тази игра малко такова. Минала съм всички квестове. Имам малко, но съм минавал. Тук трябва да се взема първо нещата. What? Какво? Искам се взема фрито. Изхарчил съм си наскоро много неща. Бил съм, печелил съм какой-то макс. Си го купа това. Изхарих си джоновете и да, чакай. Да напиша едно нещо. Защо не става? Не знам. Такова. Не знам, тук този код не го знам. На своя на Clash Hearts не знам как го напиша. Но стига съм дрънкал да видя какви пикче играе. С кой герой да играе? Макс. Виж колко купи съм, буквално преди бях 14 000. Охо. Че сигурно половина, чак. Ето 14 000 бях тук. Сега сам тук. Имам куп, който иска, може да влиза в клуба. Ето продона CR7. Ако искате да влезете в клуба, трябва да сте над 600 купи. Значи първоначално сега ще играя. Знам, че Brawl Stars е умряла. Не буквално. Такова. Не много хора я играят. Арч пробвам едно с Бони. Май се казваше то новия. Буквално Бони ми се е паднал от Big Box. Завършвам с YouTube. Много е бавно и това, което ме дразни, че стреля само по един път. Гледайте колко е бавно, брат. Махай се. Ще видя какво ме нападна. Ама убих. Трябва да се пазя, защото сега ще ми наточи по кръста. Надалече стреля, който това да кипи.
Обичам някои герои, които стрелят надалече. Ай, брат! Мога ли да рипна някъде на цък? Това човек, ако ми кажеш, че ме вижда през тревата. Така да скачаме там. Брат, и гледай това, кога стане така и атаката му е направо ужас. Убил. Не може, брат. Просто си загубил всичко. Вижте къде съм. Не играя толкова много. А вижте миналия сезон колко съм играл. Миналия сезон... Чакай, че ще прецакам нещо. Миналия сезон съм играл буквално до 6. Буквално не играя хич. Съм си видял. Искате ли да си пазя кутиите, които взимам и да ги отваряме на такова? О, тук не съм играл малко. Поне този сезон колко дни има? 13 дни. До 13 моля ли да стигна? Не. Не ми се играе. Така, ще пробваме един джинграф. Арче, той ми се падна вчера. Или по-вчера. Абе, не играя много бързо. Нема барат. Сега така. Кога бях на стария акаунт, мразех тази писта, защото направо ме убиваха с мене. И един мой приятел какво мразеше. Айде, Рома. Не да оцелих тази, малко се така. Кой имаме? Були се ми нарича, Бол. Не знам. И пок. Пробе, аз съм пробе съм я. Не, слушайте, не съм пробе. Не, брат. Не мога да си помисля, че ще убия толкова брат. Кога се гръмна. И мене не мога да влиза не видях кой старплеер. Няма значение. Хадзон, как не го видях. Как ска? Но се завръщам с клиповете. Само че имам работа, повече съм към TikTok. Повече там оправя нещата. Имам профил. Преди имах някакъв друг. Сега имам, където имам... не помня, над 1000 последователи. И съм редовен там, точно. Абе, брат, може да ме стреля там. Аре, умирай. Убил съм се. Обесой. Ако чак се ви тук, или аз мога да стрелям там, ако дойдат, се го зададат. Те сега ще искат да видят от мене. Не, аз няма да го дам.
Мисля, че тук е това. Аз ще го пазя докато те... Не, брат. Атка разсейви. Атка. Добро ги разсейви. Най-стар плева беше Ницата. Аре ще се пробвам с Нита. С Нита и Шели и това, който не съм гледал отдавна. Нищо не отдавна не съм. Това видео сигурно ще се бъде много дълго. Не баш много, но... Абе брат, това е бас... Бъдете така. Трябваше да взема Шели. Не. Нещо тук, бе. Ех, тя сте ми гадните. Аре, умира. Защо? Та мъчка ме следи мен. No fuck. Така, сега. Искам да го... И вкарвам. И проявя всички. Бро Старс не играя. Спрях да качвам, защото повече съм разконцентриран към другите неща. А нека ми телефона включам. Ще снимам, ако искате страшни игри, други видове, разпетски работи. То седи като вратар, бе. Аре, бе, брат, то остава като... Браво, брат. Брат, той се прави на някакъв... Ще вкара такава... Се заради това, сигурно ще... Нещата няма да са добре. Не пипай топката. Така сега. Аз я вземам, защото... Не, брат, не му цели. Брат, не можах. Брат, така май съм ги намам. Сега, ако моите партньори не го направят, аз не знам. Ама още не играе. Игра, буквално ще спечеля във всичко. Така, тук едно да направя. Аре с Макс. Искате ли да правя дълги видеа? Сигурно този епизод не знам какво ми. Брат, бягайте от мене. Не ме закачайте. Не ме закачайте. Никой да не ме закача. Не, мразен. Мразен. Мраза мечка. Но мраза да ми те пусне мечката и аз и тя... Мразя те, бе, човек, мразя те. Знаеш ли, че си най-досадно нещо на света? Аз не мога да бия нито до това чудо ме закача. Бе, така е, брат, на 86 ще останеш. И как ще се закача? Бягай. Не. Това вече е зле. Как с един удар? На колко бях за да умрах с един удар?
What? Па тук не дал. Баскет. Тук не дал. Един баскетбол. Излезна една игра жълтото бебе, ако искате мога да я мина, вече съм минал по един път. Леле, брат, досадница. Нашия седи на едно място. Не мърдат като нещо дълно. Не, брат. Аз се взимам. Бяга от мене веднага, защото... Много добре, че не си използвах супер. Вкарай, бе! Тази игра е... Да не обиждам играта. Че не знам, че ще свърши тук, защото... Никакви... Най-накрая. Още едно вкарваме и ги биеме и играта свършва. Брат, вкарвай. Айде. И на това бих. На всичко бием. Пара още едно на игра да направя да вземем това. Още един път ще покажа клуба, който съм. Аз това съм записал. Ето го клуба. Ето го това. Ето го клуба. Това е клуба. Името му, всичкото му... Чакай. Тук мога да правим. Всичко тук. Влизайте, ако искате да разцъквайте с мен, ако съм в игра, защото може и да не съм, защото много рядко играя. Обикновено днеска, преди един час, едната 2:30 почти, преди половин час буквално минах жълтото, бебето в жълти, но там е една страшна игра, минах с моя брат. И ако искате, мога да я мина на видео, ако искате, получила е нов апдейт и съм я минал. И така. Кажете ми още ли разцъквате в роста, защото аз не толкова често. И да, аре още една игра правим. Дали мога да спечеля в това? Ако чувате някакви громания, не знам къде са. Давно съм играл в Ростар, защото... Махай се от тук, бе, майко. Аре, бе, лоу или как се наричаше вече, ще забравя какво? Уаа! Аре, брат, аз ги дам. Направо се побърквам вече. Не, брат. Така, ти разсей, докато аз хвърля така. И направо, брат, така. И всичките ме оставите на мира. И аз печеля играта, като аз загубя в играта. Ох, не. Какви са тези звуци отвън? Терасата ми е отворена и си има някакви звуци отвън. Какво правят? И какво е? Да, брат. Мразим ви всичките до един. Това е моя грешка. Аз тук не взимам купина, трябва да се махам от тази игра. И там се уча да обработвам. Аз имам това видео, няма да е нужно да го обработвам, защото... Да, няма какво да го обработвам. Но някакви работи аз така, не знам, някакви светлини, работи, неща.
Има едно приложение, къде го намери, за някой май само в TikTok, CapCut. Айде вкарах най-накрая. Брат, какво стана навънка, бе? О, не. Така никога не е ставало. Не. Брат, не беше мечтало много много. Поне не ми губи купата, не ми харесва капаната писа. Така сега. Ще направя едно соло. Да му победя, че пък се сетая. Не помня минуто. 21 минутно видео. Правим тази битка, изпръщам видеото, защото да не стане много голямо, да не ви стане точно за това брат. Един човек как играе в Brawl Stars, играта вече е най-тъпата на света. Няма по-тъпа от Brawl Stars. Може да има, ама може и да няма, не знам, според мен вече е най-тъпата игра на света. Най-тъпата игра на света Brawl Stars. Много и... Майнкрафт оттъпя. И тя стана тъпа игра Майнкрафт. Ама Sword оживя малко. Чака да игра доста. Брат. Династията. Аре бе, брат, как да те убия? Не отивам при друг. Убих. Вау. Никой, така че... Тук 100% има някой. Тома, брат, такъв... Аз знаех, че тук някъде ще има нещо. Друга, кой да убия? Брат, ти си. Добре, това да се чека на това. Така, не се плаши. Ела така. Някакви хора викат навънка. Не знам, но хора, това ще бъде края на видеото. Ако ви хареса, лайкайте, абонирайте се в този канал. Моля, абонирайте се, моля. Харесайте видеото, влезте в моя профил, разгледайте всичко и ако това ще видео на Brawl Stars, коментирайте, лайкайте, абонирайте се и до нови срещи. Чао и до нови срещи. Това видео стана баси.